Абе, какво се... Абе, много се готини, бе! Абе! Абе, какви очи оставим? Тя ви хода здраво, нали? Да, я пак ги слушай. Я бе, красавец! Нещо да кажете, да ни отразите нещо. Нещо за отразява. Кари, дай ти тебе стил чулата такова. Няма да ме таковате въобще стил чула. Що ще ти хода здраво? Не, няма се правим. Не е по-добре. Къде ми е телефончето, бе? Чакай да го снимам Кари така. Кари. А нещо друго искате да направим? Да ви е по-сгодно? Да се съвлечем на пилон? На пилон, примерно. Не мога да видим нищо, бе. Чакай, че не си размоглед ли си, какво си? Не мога да се фокусираш. Сложи перуката. Чакай, че сте. Зипка. Уникален си. Върха сте! Гледайте. Супер. Кой се? Благодаря. Ти не мога да видим. Свали си тези. Могат ли да се свалят? Трябва да съм цяла вече. Вземи, че то работи. Не се вижда, сега ги снимаме тек. Сетно, тук беше върха. Не. Вижда ли се нещо? Аз нещо не. Мен ми е мътно. Това ми е мътно. Отсечила. Нещо да кажете, да има да кажете. Нещо за новата година. Че си не мога да киризим нещо. Той се запотил, бе. Дай го перуката. Той се изпотил, брат. Дай го перуката. Хари. Дай го перуката. Не мога само аз и ти. Това е моите са. Ето. Яка какво? Хари!